Здравейте! Казвам се Мария Гутева и съм управител на Zizi Coffee and More. В ресторантьорството работя повече от 9 години, а през последните 7 години аз и мъжа ми развиваме собствен бизнес. Zizi Coffee and More е място за качествено кафе, уют и добро настроение. Мисията ни е да създаваме пространство, в което хората могат да се почувстват добре дошли и да получат персонално отношение и внимателно приготвени напитки. Сектора на заведенията се развива бързо и през следващите години най-важни ще бъдат няколко умения. На първо място доброто обслужване и комуникацията с клиентите. Хората идват не само заради продукта, а заради отношението. Важно е и умението за работа в динамична среда, добра организация, бързина и внимание към детайла. Също така, познанията за кафе културата и продуктите стават все по-значими, защото клиентите стават по-взискателни и информирани. Няма как да не отбележа и ролята на новите технологии и изкуствения интелект. Те вече променят нашата работа. От по-добро планиране на доставките, през анализ на клиентските навици до по-ефективна комуникация в социалните мрежи. Технологиите ни дават възможност да работим по-организирано и да предлагаме по-добро обслужване, но в същото време човешкият контакт остава най-важна част от нашия бизнес. Към младите хора, които искат да се развиват в този сектор, бих казала следното. Бъдете търпеливи, работете с желание и бъдете отворени към учене. Тук успехът идва просто с постоянство и любов към работата. Развивайте комуникационните си умения и не се страхувайте от новите технологии. Те вече са част от ежедневието ви. Благодаря ви за вниманието и благодаря на Фондация Оренда за поканата да представя нашата работа.